Сега отиваме в центъра на София, близо до църквата Свети Александър Невски. Там се намира Глория Николова, тя е заедно с хората, които започват инициатива за изграждането на паметник на дядо Добри. Василена всъщност. Василена е там. Виждаме Василена. Добро утро, Василенче. Добро утро. Намирам се пред храм паметника Александър Невски. Точно тук в района от Сдружение Азбукари искат да бъде издигнат първият паметник на доброто в България. Паметникът на светеца от Байлово, както приживе хората наричаха дядо Добри. Тук в района той събираше пари, които после даряваше на църквата. Знаем също, че след смъртта му много хора поискаха дядо Добри да бъде канонизиран. Сега при мен са Цветомир Николов от Сдружение Азбукари и Борислав Радославов, автор на книгата Дядо Добри, светец от Байлово. Първо към Боби. Боби, кажи ми, откъде идва идея и защо точно дядо Добри е символът на доброто? Добро утро. Идеята се зароди някак естествено с идея да се увековечи тази невероятна, тази свята мисия на дядо Добри, който още приживе беше канонизиран не от друг, не от някой друг, не от журналистите, а именно от хората, като светеца от Байлово. Тази идея е общобългарска, общонационална и не е само паметник на дядо Добри, тъй като той е събирателен образ на доброто като цяло. И това ще бъде първият монумент на доброто, обединявайки всички добри примери, всички положителни така хора, които са давали своя принос към съграждането на духа, на вярата, на религията, на позитивното изобщо в България. Кажете ми обаче с какви средства ще бъде изграден този паметник и кой всъщност ще сътвори паметника? Паметника ще бъде изграден изцяло с дарения, като за целта сме организирали дарителска кампания. Нашата основна идея е да привлечем и увлечем в изграждането на паметника децата от професионалната гимназия по каменно обработване в село Кунино, които, разбира се, ще бъдат ръководени от един ментор, професионален скулптор-каменоделец. И искате той да бъде тук точно, където обикновено хората са свикнали да виждат дядо Добри? За нас това е най-подходящото и правилно място, което да се изгради този монумент, тъй като дядо Добри е най-големия дарител на храм паметника Свети Александър Невски и със своите 35 700 лева. Нека да не го забравяме. И това е една малка част от всичките дарения, които той е правил. И несъмнено едно място, което бъде отредено тук, живот и здраве, ще бъде наистина една победа на духовното, на позитивното и на положителното. И в този контекст ние се надяваме на подкрепата, на помощта на Столична община, на Министерството на културата и изобщо всички хора у нас и в чужбина, които милеят по българското и с големи сърца. И за финал да кажем, ти си човек, който често е контактувал с дядо Добри, кое е нещо, което той ти е казал, което ще запомниш завинаги? Две неща. Първото е: моли се и когато си добре. Защото много хора, когато са добре, когато всичко им върви в личния и професионалния живот, забравят за Бога и се обръщат към Него, когато, не дай Боже, се случи нещо лошо. Болест или пък друго препятствие, друга перипетия в живота. И второто е, в всяка душа, в която има търпение, в нея има и смирение. А където има смирение, там има и покаяние. А тъкмо покаянието е най-важното, към което трябва да се стремим. Защото в крайна сметка, дори не е чак толкова важно какви грехове и грешки сме направили през живота си, а е важно да се покаем и започнем на чисто. Много ви благодаря. Чухте думите на дядо Добри, светец от Байлово, които ще останат в паметта ни. Дали ще има такъв паметник, предстои да разберем и желаем успех, разбира се, на Сдружение Азбукари в тяхната кауза. Благодарим ти много.